Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате предаването Дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов и казвам здравейте на моя гост в студиото, гостенка. Казва се Татяна Иванова, гостувала е друг път, автор в консерватор, интелигентна млада жена с отлично образование. Приятно ми е да ви видя. Здравейте и на мен също. Сега, поканих ви да си говорим по повод една ваша статия, която беше свързана с образованието в България, проблемите на образованието. Ще си говорим наистина за това. Преди да се говорим за образованието, обаче, ми се ще да ви покажа едни картинки. За една изложба, която се нарича Другите българки. Колеги, ще покажете ли картините, ако обичате? Ето за това става дума. Държавата дава 10 000 лева за транссексуална фотосесия по картини на майстора. И аз сега пояснявам. Изложбата се казва Другите българки, вдъхновена от личните истории на група транссексуални момичета в България, т.е. родени биологично като мъже. Картините показват, че независимо от крайната маргинализация на тази общност у нас, съществува и обогатява обществото ни. Фотографските възстановки правят паралел с картините на майстора, това е Владимир Димитров майстора, който е запечатал последните българки, подчинени на патриархалните порядки, тук забележете, чиято маргинализация тогава е сходна с тази на транс българка днес. Това обяснява художника Мишо Вучков или Михаил Вучков, който е сътворил това и тези иновативни, грандиозни произведения на изкуството. И това, което виждате в момента, е от кратко представяне на това, което е направил, качено в Инстаграм и в Ютуб от самия господин Вучков. И така, изложбата ще бъде открита на 8 март. Честито, госпожо Иванова! Честито, вече ще празнувате заедно с другите българки. Така, как да тълкуваме обаче всичко това? Значи, моето мнение е, на първо място, ако господин Вучков беше чел по-внимателно българската литература, щеше да знае, че жените никога не са били маргинализирани в българското общество. Напротив, мъжете са се отнасяли с преклонение към тях, дори с много повече уважение, отколкото може би се отнасят в момента. Второто нещо е, в България, както и във всяка държава, има артисти, които са икони и не бива да се докосват от никого. В случая става въпрос за майстора, чието творчество, според мен, по този начин е осквернено и поругано. И ако фотографът е искал да покаже тази според него маргинализирана група, е можел да намери друг начин, може би по-оригинален, използвайки съвременни средства. И лично аз, ако бях на място на наследниците на майстора, щях да заведа дело незабавно. Тук виждаме... може би беше интересно тази картина също. Върнете, колеги. Върнете. Може би беше интересно тази картина също да бъде пресъздадена, как някоя от другите жени кърми детето си на нивата. Ще бъде много любопитно. Сега, как обаче възприемате две неща? Първо за това, тази инвенция на Мишо Вучков, са дадени държавни пари. 10 000 лева, той е поискал 20 000, между другото дадени са 10. И второ, обосновката с това, че той, нали, тръгва, приема майстора именно заради това, че жената в неговите картини, според въпросния Вучков, жената в картините на майстора била маргинализирана. И трето, което е най-интересното. Честит 8 март. Изложбата се открива на 8 март. Бога ми, кой ще празнува вече на 8 март? Това е празник на майката ли? Или празник на транссексуалната, трансджендър, биологичен мъж, сега жена?
Кой е това всъщност, Бога ми? Какво? Новият албум на един от любимите ми певци, Григорий Леп, се казва Подмяна на понятията. И в заглавната песен много добре е описано какво се случва в днешния свят. Подменят се понятията. И вече не се знае кой е мъж, кой е жена и кое е черно и кое е бяло и кое е умно и кое е глупаво. Си мисля, че все още българското общество е запазило здравия си разум и трябва да реагира и това нещо да бъде спряно докато е време. Няма как... 8 март е женски празник на биологичните жени. Бил е такъв повече от 100 години. И изведнъж биологичните жени трябва да бъдат изместени от едни други хора, които възприемат себе си за жени. Което е абсурдно. Знаете ли, това 8 март, колкото и спорно да го възприемат някакъв, но това по принцип не е мъжки празник. Мен би трябвало да не ми пука. Аз ви питам точно като жена. Не е ли малко това влизане наистина с бутонките вътре в света на жените, в душевността на жените, в това, което те са се изволили, дори като символичен празник. И знаеш някой си, който не е жена. Той се бил чувствал жена, е прекрасно да е. Хубаво, не е жена, не е майка, няма как да стане. Се бута на преден план. Получава пари от държавата. И размахва знамето и казва, ето, аз съм другата българка, аз съм истинската българка, вие сте някакви там, как беше, подчинени на патриархалните порядки, маргинализирани. Чета го буквално от текста. Влизане, разбира се, защото има поколения жени, които са се борили за това жените да не бъдат маргинализирани, да имат право на образование, право на глас, право да работят, да имат равни заплати за един и същ труд, да получават едни и същи средства като мъжете, което в България е постигнато, между другото. Изведнъж идва някаква група, която се опитва да измести жените и да заеме мястото им. И знаете, че вече в западните държави има проблеми дори по отношение на сигурността, защото всеки, който реши, може да се заяви като жена и така получава достъп до женските съблекални, до женските туалетни, може да направи всичко. Тоест, жените губят личното си пространство и губят сигурността си. Вече не са в безопасност, защото не знаем всеки, който се определя като жена, дали наистина го мисли или има някаква скрита цел за това. Но все пак такива хора съществуват. По една или друга причина, дали вследствие на някакви биологични процеси в организма им, което вероятно е по-малката част, дали по друга причина, че са психологическа, те са решили, че са от другия пол. Както жени стават мъже пък. Нали? Това, което ми казахте сега, означава ли, че тези хора нямат право на видимост, т.е. да се направи изложба, да се покажат те в техния бит, в техния облик? Не, защо? Те имат право на видимост и аз предполагам, че наистина живота им е много труден и се сблъскват с редица проблеми, но не е това начина. Фотографа вероятно е търсил скандала и го е постигнал. Но наистина, както казах в началото, има хора за всяко общество, които са икони и не бива да бъдат докосвани. Ако искат да получат видимост, никога му правят по някакъв друг начин. Знаете ли, че... И не с държавно финансиране. Не с държавно. И защо пък не? Това е проект, социален проект, който защитава някакви социално уязвими групи. Така пише да в горната, най-отгоре на проекта. В момент на енергийна криза и на безумно високи цени не мисля, че точно това трябва да ни е приоритет. Има други социални групи, които не могат да си плащат сметките за ток и стоят на студено.
Добре, но нека да не генерализираме, защото първо е одобрена 2020 година при Боил Банов. Тогава е имало комисия. Не при сегашното министър на културата. Сегашното ли казах? Извинявам се. Сегашният министър на културата. И второ, 10 000 лева не са кой знае каква сума. Знаете ли, се четох коментар от Юлиан Попов, един бивш служебен ли беше, какъв беше екоминистър, бе човек, който е много така от групата на протестарите, от крайно либералните, някои ги наричат соросоиди дори, който обясни колко бездарен и кадърен художник е Владимир Димитров майстора и отдавна искал да го каже, но ето сега било момента и как картините му, покажете картините, колеги, как картините му били плоски, безжизнени, без дълбочина, без идея, провинциални и не знам какви си. При което на логичния ми въпрос, защо чак сега използва точно този момент, по този повод да го каже, това свое мнение. И второ, като е така, защо Бога ми, великият нов творец Мишо Вучков е използвал точно майстора, негови картини, за да пресъждава, нали, своите образи на транс жени. Е, ни дума, ни вопъл, ни стон. Оттам, този релативизъм във възгледите, това желание веднага да отречеш нещо, ако не съвпада с основната партийна линия, за какво говори всъщност? Ами говори, че тези хора живеят в един свой собствен балон, от който не могат да излязат. Сега аз въпросния господин за пръв път го чувам и не знам изобщо доколко разбира от култура и доколко е компетентен да се изказва. Е, всеки има право на мнение. В крайна сметка изкуството е много субективно нещо. Факт е. Въпросът беше защо точно по този повод го казвам сега в този момент. Защото момента е удобен да привлече внимание. И защо в такъв случай, ако е толкова некадърен майстор, защо Мишо Вучков не използва друг художник, за да пресъздаде, нали, своите творения? Ами точно майстор. Не, по отношение на Вучков е ясно, че той, ако го смяташе за некадър, нямаше да използва творбите му, защото очевидно му е трябвал кадърен художник, чрез чието оскверняване на творбите му да предизвика скандал. Оскверняване го наричате? За мен, да. Добре, хубаво. Ваше мнение? Според мен е съзнателно търсена провокация. Как ще станеш известен, ако тръгнеш да... Ако беше направил собствена, някаква собствена идея или беше използвал нещо? Да. Как ще станеш, как ще те пишат всички и ще говорят във всякакви телевизии, дори такива, нали, като скат, които не са от мейнстрим? Колеги, благодаря ви за звука. Да. Добре. Тази тема някак си неусетно обаче се навързва с темата за образованието и това, което сте написали като статия, всеки сам се преценя образованието да мре. Всъщност, вие не използвахте да мре, да? Затъва. Така да затъва. Аз си го казвам директно да мре. Откъде се появи това желание и мнение от българина навсякъде да изказва гръмко, нетърпимо и буквално да плесва своето абсолютно категорично мнение за всичко, особено за неща, за които па най-малко има представа? Сякаш се появи с появата и с по-широкото навлизане в живота ни на социалните мрежи, където всеки има трибуна да изказва мнение, а има и доста хора жадни за внимание. Така че според мен оттам тръгна, от социалните мрежи. Ако ги нямаше тях, щяхме да си изказваме мнението в кварталните кафенета и щяха да ни... То щеше да достига до 3 души и половина. Вие тръгвате, ето в тази статия, в сайта Ах, тези медии, тръгвате от това, че според изследвания най-употребяваната, нали, най-затвърдената нова дума в българския език е преценя. И от този прословут израз всеки сам си преценя.
За какво говори това обаче? Сега, ако употребата на тази и други диалектни думи идва от хора, които по принцип говорят на книжовен български език, това говори, че те проявяват ирония, в което няма нищо лошо. Когато обаче идва от хора, които в ежедневието си използват съвсем сериозно, не само нея, но и много други диалектни думи, следва да се запитаме за няколко неща. И първото от тях е как става така, че след 12 години в училище и 5 години в университета, голяма част от хората не успяват да усвоят книжовния български език и продължават да говорят на диалект, не говоря само в семейството си, където всеки може да говори както си иска, ами и на обществени места. Училища, университети, болници, държавната администрация, където е редно все пак да говорим правилен български. Народното събрание също. Това е първото нещо, което трябва да се запитаме, и то е свързано точно с срива на българското образование, който тече вече повече от 20 години. Още аз, докато учих, имаше проблеми, но задълбочаването им сякаш стана след 2000-та година. И в момента българското образование, според мен, е на критично ниво и спешно трябва да се направи нещо по отношение на учебници и учебни помагала, учебните програми, часовете по български език, самите учители, университетските преподаватели. Дали обаче основният проблем е в това, че някои хора употребяват диалектни думи или понякога неправилно се изразяват на това прословутото редуциране на неударените гласни в източните говори, шичитем, да кажем, но пък мекането в западните, ходиме, четеме, говориме, което и предишният пример правеше. Дали това е основният проблем? Или не е друг основният проблем? Все повече хора и млади хора, завършили образование, включително висше, трудно успяват да осъзнаят, да възприемат свързан писмен текст, особено ако е съставен не само от прости изречения, но от сложни съставени. Чете текста и не го разбира. Не разбира, всъщност разбира съвършено друго нещо. От това откъде идва? Ами, от недостатъчното часове по български език и литература. Имаме цели поколения вече, които не могат да пишат правилно. И не говоря дори за пълен и кратък член, говоря за масово правописни грешки, а за пунктуацията изобщо и не става дума. Никой не я уважава вече. Часовете по български, според мен в момента са толкова малко, че сякаш ги имат в учебните програми от кумова срама. И трябва да се увеличат и те, и часовете по литература. Трябва да се работи повече с езика и с текстове, защото това помага и за усвояването на останалите предмети. Включително на чуждите езици. Няма как да научиш чужд език, ако не знаеш собствения си. Винаги ще си на едно посредствено ниво и на двата езика. И в този смисъл трябва да ви кажа, че моето лично впечатление е, че средното образование саботира висшето, защото когато в университета дойдат хора, които не са си доучили, университетските преподаватели няма какво да направят, за да компенсират 12 пропуснати години в училище. Вие споменахте интернетно, това самомнение, този ефект на Данинг-Крюгер, че много разбираш, много знаеш,
Не дойде ли точно от лесно достъпната информация, която ни залива чрез интернет, социалните мрежи и ни създава илюзията, че наистина много разбираме. И тук даваме един пример, не за да обидя това момиче, картинка от лаптоп. Не за да обидя това момиче, но това е показателен. Тя дойде в предаването, стане богат, става дума. Дойде в предаването с обяснението, че смята, че може да се справи, нали, решила да пробва, защото гледа много неща в интернет. Постоянно гледа много неща в интернет. И ето на един от първите въпроси още. Я попитаха как се използва, кой израз се използва описание на необлагородени места, такива с малка растителност, лунен пейзаж, Сатурнов натюрморт, използва жокери, 50-50 отпаднаха другите две и тя отбеляза Сатурнов натюрморт. Защо го давам този пример? Имаме много малко време до края. Заради обосновката. Аз дойдох да участвам, смятам, че имам познание, защото гледам много неща в интернет. Многото неща в интернет и образованието, как се връзват? Гледането на много неща е образованието. Интернет разполага с огромни бази данни, които ние ако умеем да използваме правилно, биха ни послужили за повишаване на нивото на образованието ни. Проблема е, че повечето хора не умеят да ги използват. Да започнем от преводача на Google, който 90% от хората не знаят как да използват. Те си мислят, че като напишат едно изречение и Google ще им го преведе идеално точно, което не е така. И няма Вие като преводач от испански го знаете чудесно. Да. Защото Google превежда думите, но той има контекст, има заучени фрази и така нататък. Няма как да разчитаме на това. И Тоест в училище не трябва ли да се учим, даже не толкова да има много часове по-български, както казахте, а да се учим как да отсяваме информацията и как да я систематизираме? Не знам. О, да, трябва, разбира се. Но пак затова са необходими часовете по български и по литература. Трябва да се работи с текстове. Ама не с зубка, не предполагам. Не, категорично не. Зубрането, мисля, че е крайно време да бъде изкоренено от българското образование, защото е едно от най-вредните неща. Няма как. Трябва да стане с разбиране. Вие работите в професията си с много млади хора, сблъсквате се с хора, които, нали, се обучават и учат в момента. Има ли някакъв шанс, трябва да приключваме, да излезем от това постоянно, плавно, неусетно сваляне на нивото и извинете, но затъпяване? Има много качествени млади хора. Трябва да им се даде шанс на тях, защото в момента сякаш привилегировани са калинките. А за калинките ще си говорим във втората част на предаването, старите и новите калинки. Добре, завършете си мисълта, ако ви прекъснах. Мисълта ми беше, че има страшно много качествени млади хора, има хора с огромен потенциал, но този потенциал трябва да бъде развит още от началото, от предучилищната група, трябва да бъде подхванат правилно и развит по време на основното и средното образование и след това по време на висшето да бъде надграден. Коментар на Татяна Иванова за дискусионно студио на телевизия СКАТ. Благодаря ви. Благодаря на вас, уважаеми зрители.